Здравейте, уважаеми зрители на Диема Спорт. Подобно на Етър и Крумовград, в следващите минути ще направим промоция от втора лига до FBET лига, защото предстои последния кръг от шампионата. Още има много неща, които да бъдат решени. Не знаем сигурност кой ще бъде шампион, не знаем сигурност кой ще бъде трети, кой ще бъде седми и кой има, който ще играе на бараж срещу Спорти Слоги. Така че да се запознаем в следващия час с най-интересните новини преди кръга. Формата на първенството е оспорван от някой, но това, което вероятно никой няма да оспорва, е, че се получи изключително интересен сезон в FBET лига, а той дори не е приключил, макар да ни остават буквално няколко мача, за да бъдат решени всички събития, които трябва да бъдат определени в края. Ние започваме анализа или по-скоро новините около следващия кръг с това, което ще се случи в трета група, защото там нещата до голяма степен са ясни от гледна точка на тимовете, които изпадат. Но започваме от мачовете, които ни очакват по традиция. Последния кръг. Всичките ще бъдат с един ден и съответно един начален час. Понеделник, 18.30, Пирин, Спартак, Варна, Хебър, Берое, Септември, София, Ботев, Враца. Какво е класирането в тази група? Защото там ще се види кой за какво ще се бори в последната фаза. Три неща са сигурни в последния кръг. Това е, че Ботев, Враца няма да изпадне. Отбора вече си осигури своето оцеляване, а Спартак, Варна и Септември, София отиват към втора лига. Оттам нататък е изключително интересно, защото всеки от Берое, Пирин и Хебър има шанс да играе на бараж срещу спортиста Своге, като има сценарий, в който Берое, Пирин и Хебър ще бъдат с равен брой точки. Изключително интересна стана тази трета група, така че се насочваме вече и към първия матча, който предстои в нея, а той съответно е между Септември, София и Ботев, Враца. Много негативен край на първенството за Септември София и формата предопредели изпадането на тима след равенството, което беше записано, а т.е. резултат, който беше записан в миналия кръг във Варна. Този път септемврийците ще играят вкъщи срещу Ботев, Враца. Това е единствения матч в групата, в който и двата отбора на практика нямат за какво да се борят, така че ще бъде много интересно и с каква мотивация ще изиграят въпросните срещи. А какви са новините, които ще сформират тази мотивация? Всъщност какво очаква двата отбора от гледна точка на ситуациите и ангажиментите, които ще трябва те да преодолеят от гледна точка на липси и така нататък. Стана въпрос, Септември София изпада след загуба в 10 от последните 11 кръга. Валентин Йосков, Мартин Стоянов и Асен Георгиев все пак се завръщат за столичани след наказание, а тима няма победа срещу Ботев, Враца в елита в цялата история. Врачани, въпреки някои проблеми в хода на сезона, бяха първият тим от групата, който си осигури оцеляването в FBET лига. С какво ще се справя Даниел Моралес преди последния матч на своя тим? Единственият спасен отбор в групата, Бран Мендоса, подписа нов договор, така че това би трябвало да бъде възприето като добра новина в тима, но става въпрос за това, че Ботев, Враца може би сниши своята мотивация. Не получи нито един картон в домакинство на Хебър. Не знам колко назад трябва да се върнем в историята. Ботев, Враца от дома да не запише официално предупреждение, но и това се случи. Дани Моралес каза, футбол не се играе с емоция, а с акъл, така че неговият тим трябва да го покаже. Но толкова около този матч, време да видим и следващия, който предстои. Хебър срещу Берое. Това е матч, в който и двата отбори имат своята изключително ясна цел и тя е да се оцелее в FBET лига посредством, т.е. без да си играе бараж срещу Спорти Слоги. Поради тази причина ние срещнахме преди матч с две фигури, които са важни и за единия, и за другия отбор, макар и по различен начин. Опитният Георги Вълчев срещу изключително младия, но все пак показваща страхотни качества Васил Васирев. Давам им думата в следващите минути. Единайсет месеца след началото на първенството идва време и за финалното раздаване на картите, което този път е наистина с огромен залог. Трите двубоя от финалната шестица обещават много драма и непредвидим изход, а сякаш най-интересно ще бъде в Пазарджик, където Хебър посреща Берое. След двете си поредни победи играчите на Любослав Пенев запазиха живи шансовете си за директно спасение и избягване на финалния бараж с тим от втора лига. Изглежда, че Хебър навлиза във все по-добра форма в края на сезона, а това дава и необходимата увереност на играчите на тима за бъдещето. Доста скотихме колектива, ако мога така да кажа. Мисля, че и на терена така се показва малко или много. Започваме да показваме по-добри игри.
Ще се повторя отново. Целта на Хебър е да остане в А-група и до година евентуално да се изгради по-добър отбор и да се играе с малко по-спокойно, за да може да се показват по-хубави игри и да се зарадат хората от Пазарджик. Един от най-опитните играчи на Хебър, Георги Вълчев, успя да вкара своя първи гол за тима след пристигането си от Славия. Вълчев вече има опит в битки за оцеляване след престоя си в Ботев Враца преди няколко години. Сега обаче предстои поредния напечен матч за Пазарджикли срещу колебливия тим на Берое. Дори при загуба Хебър ще остане на 14-та позиция и ще играе бараж, но амбициите на 32-годишния полузащитник, а и на неговите съотборници са далеч по-високи. Да, разбира се. Последния матч с Берое сигурно трябва да го изиграем на доста по-високо ниво от това, което беше днес. Може да го изиграем с една нотка по-голямо спокойствие, така да кажа. И да дадем максимума и да покажем една хубава игра и дай Боже да победим, за да зарадваме самите хора в Пазарджик. Пък независимо, в смисъл, ако останем директно в FBET Лига, ще е по-добре, но ако преди два месеца не питаха дали искаме да играем бараж, щяхме да щупим ръката на някой човек от здрависване, нали, за бараж. Така че апетит идва сягането, как се казва. Ако се стигне до успешна развръзка на сезона за Хебър, то това ще означава, че Любослав Пенев се е справил с най-голямото предизвикателство в своята кариера, както самия специалист заяви в първите дни от престоя си. Очевидно е, че съвместната работа дава резултати, а играчите ясно разбират какво е необходимо от тях за израстване – работа и работа. Трябва обаче едно последно усилие, както и благоприятна развръзка в другите два двубоя и Хебър ще бъде сигурен участник в FBET Лига и до година. По принцип не е моя работа да коментирам Интосин Пенев, но резултатите го показват. В крайна сметка това е важното, резултатите да го покажеш. Така че със сигурност си върши добре работата. Мисля, че ние се стараеме, на момент се получава, на момент и не. Но това е рецептата. Работа и пак работа. Съперникът Берое беше на няколко секунди от това вече да е спокоен за своето оцеляване в елита. Късен изравнителен гол на Пирин обаче направи така, че и старозагорци до последно да са в битката за спасение. Тимът на Николай Киров записа две поредни домакински равенства и сега ще имат трудната задача да не загубят в Пазарджик. Все пак светлия лъч в представянето на тима в последно време е едно 17-годишно момче на име Васил Василев. Младият талант от школата вкара своя първи гол в професионалния футбол, но в крайна сметка радостта от дебютното му попадение отстъпи място на разочарованието от пропуснатата победа. Доволен съм от моето представяне, от представянето на отбора. Борихме се до края на последната секунда дори, но малък шанс накрая, свириха доспа и за жалост взехме само една точка от този мач. Толкова млади играчи трудно пробиват в родните тимове, но Василев изглежда изключително фокусиран върху своето израстване и тепърва ще приковава вниманието върху себе си. За близо 500 минути в елита той вече има гол и 3 асистенции и дава сериозна заявка да бъде със все по-основна роля в тима. Това е моята цел, да се представям колкото се може по-добре. От всеки матч се раздавам на 100% и вярвам, че ще успея. И така, дали зелените от Пазарджик или зелените от Стара Загора ще бъдат по-щастливи след финалния им сблъсък, ще разберем в понеделник вечер. Едно обаче е сигурно – страстите ще са огромни, а драмата обещава да бъде наистина запомняща се. За да продължим мисълта на Георги Вълчев, нито една ръка не е пострадала при заснемането на този материал при здрависване, но Хебър може да избегне баража. Колкото до Васил Василев, поздравление за него, защото вече два пъти е избиран за играч на матча в срещи на Берое, така че момчето се старае и ето, че това има резултат и може да бъде пример за доста други млади футболисти с работата, която върши. Но какъв пример са новините в двата лагера преди двубоя, който предстои? Двубой, който математиката е проста. Берое няма нужда да печели. Дори при равенство би запазил своята позиция в FBET Лига, но пък от друга страна Хебър си гарантира оцеляването с победа, защото в директните двубой с Зарали има предимство, въпреки че двата тима ще бъдат с равен брой точки, но това е много сложна математика, защото 4 отбора дори могат да завършат с 32 точки, а Берое, т.е. Хебър вкара 6 пъти в последните два кръга, така че работата на Любослав Пенев очевидно си личи и той каза, че неговият отбор играе добър футбол.
Какво случва в Берое? Едва ли Николай Киров е тренер, който ще излезе за равенство. Сигурно той ще се опита да спечели двубоя, но все пак Берое взе само точка от Хебър до момента през сезона. Спомняме си мача, който изиграха наскоро в Стара Загора, който Хебър спечели. Баоренски, Челич и Гомес са наказани. А тима беше глобен с 14 000 лева и при евентуален бараж за оцеляване в FBET Лига няма да има публика зад гърба си, защото Берое беше наказан за един матч без привърженици по Таязмото. Иначе Берое спечели само едно от последните 7 гостувания, така че не се намира в добра форма. Толкова около този матч, време и за следващия, който е последен в групата. Пирин срещу Спартак Варна. Преди няколко месеца много хора казваха, че Орлетата ще бъдат отбор, който заедно с Соколите ще изпадне, може би дори с състава на Хебър. Имаше период, в който трите отбора изглеждаха до голяма степен обречени. Пирин обаче забрави за този момент, преодоля го. Спартак Варна отпадна вече от FBET Лига, но Пирин има своя шанс да оцелее. Новините в следващото видео. Пирин посреща Спартак Варна в мача на сезона за Орлетата. Въпреки огромните трудности и перипетии, през които Христо Янев и компания преминаха, всичко в крайна сметка се свежда до един решаващ блъсък. Победа би гарантирала, че Благоевград ще гледа елитен футбол и до година, а равенство или загуба ще означава, че Пирин ще се надява на добра развръзка в останалите два двубоя. Последният матч на Орлетата в Стара Загора, когато измъкнаха точка в последната секунда, е олицетворение на целия им сезон до тук. Борба до последно и вяра в собствените възможности. Съперникът им от Варна пък вече изпадна, но това със сигурност няма да направи матча по-лек. Съжалявам, за което Спартак Варна има своето място в Първа лига. Виждаме, че всеки един от нас на терена гори. Споменах го пред ваши колеги, много е трудно да се справиш в компанията на толкова добри треньори, постигнали толкова много в нашия футбол. И когато ние излизаме да играем, сме длъжни да покажем най-доброто, на което сме способни, за да можем да се пребориме с тях. Апелирам да запазим спокойствие, да запазим концентрация. Всичка тази борба, която до този момент направихме, си заслужава. Всичко има значение. Казах на момчета, труда ни има значение, желанието, това, че никой от нас не се отказа, има значение. И не сме стигнали толкова далеч, за да се откажем. Ще се борим, ще се бием до последната капка кръв. Входа за феновете за двубоя ще бъде свободен и всички в Пирин се надяват да бъде постигната така важната победа и да бъде избегнат евентуален бараж. Интересно е, че трите последни попадения за благоевградчани бяха от дуспи, а вкаралия две от тях Даниил Кондраков замества по успешен начин контузения Преслав Йорданов. А от поради наказание за двубоя с Спартак е опитният халф Славчо Шоколаров, но потенциалът на тима сякаш е достатъчен да бъде запълнена неговата липса. Спартак пък пристига в Благоевград, след като вече изпадна във втора лига. Въпреки назначението на Димитър Димитров в началото на пролетния полусезон, Соколите така и не успяха да се оттласнат от дъното и заедно с Септември няма да бъдат част от елита до година. В голяма част от срещите тима се представяше на добро ниво, но резултатите така и не идваха и изпадането сякаш идва логично. Някои от чуждестранните играчи разочароваха, други пък впечатлиха, а някъде по средата можем да поставим Жоао Марио. Централният нападател вкара 2 гола, но в голяма част от мачовете беше контузен. За тези 4 месеца, в които съм част от отбора, много неща се случиха. Но едно не се промени – подкрепата от трибуните на нашата публика. Много сме благодарни за нея и наистина го оценяваме. Да, сега изпадаме, но се надявам максимално бързо тима на Спартак да се завърне обратно сред най-силните и феновете пак да са щастливи. Те го заслужават, защото винаги ни подкрепяха дори когато губехме мачове. Публиката на Спартак бе сред най-верните, но това не се оказа достатъчно за спасението. В последния сблъсък тима ще играе единствено за своята чест и достоинство, а спокойствието, което такъв тип мачове носят, може да направи така, че играчите в синьо да покажат пълните си възможности. Пирин от своя страна няма право на грешка, а и със сигурност всички на стадион Христо Ботев ще следят внимателно какво се случва на останалите два двубоя. Крайна сметка, изходът от срещата в Благоевград ще ни покаже съдбата на водения от Христо Янев тим. Директно спасение или участие в бараж срещу третия от втора лига. В
двата видеоматериала, които видяхме в предаването, колегата Георги Николов достатъчно добре ви обрисува това, за което ще се борят тимовете в трета група, но Пирин в крайна сметка, ако спечели, няма дори да трябва да поглежда към мача между Хебър и Берое, но пък от друга страна Спартак Варна е отбор, който много пъти е доказвал в времето, че пази своята чест и ще видим до каква степен ще успее да го направи и на стадион Христо Ботев, въпреки че на теория този мач е без значение. Какво става в Благоевград и във Варна преди мача, който предстои между двата тима, защото има достатъчно интересни новини и при Орлетата, и при Соколите. Започваме от домакина Пирин, който ще се надява на победа, но и равенство при определени обстоятелства ще направи така, че Орлетата да се спасят. Славчо Шоколаров е наказан. Има само една загуба в плейофите състава на Христо Янев и поради тази причина е в толкова добра позиция преди техния край. А Янев каза, както вече чухте, ще се бием до последната капка кръв. И Пирин го доказа в мачове и като този в Разград, и като много други, в които наистина се справи чудесно. Официално Спартак Варна изпадна във втора лига и Вей Ромеш е наказан, така че нищо чудно, той повече да не играе за Соколите изобщо. А пък Димитър Димитров напуска клуба. Имаше спекулации, че спортният директор Енгибар Енгибаров ще го замести като старши треньор, но Енгибаров категорично отрече тази информация, иначе спомняме не чак толкова отдавна, а той беше начело на Витоша Бистрица. Така, закриваме поне към момента трета група. Ще се върнем към тези мачове утре, защото те ще бъдат изиграни паралелно в 18.30 часа. Сега кратка пауза, след което се връщаме и за втора група. Отново сме в предаването преди кръга. Правим анализ на настоящето с поглед към бъдещето. В следващите минути този поглед ще бъде насочен към втора група, защото там стана изключително интересно, след като в последния кръг Арда обърна Славия буквално за няколко минути и по този начин запази битката за седмата позиция абсолютно до последната минута. Кои са мачовете, които ще предопределят тази битка? Няма да гледаме повече Славия срещу Арда, за съжаление, защото се получиха страхотни двубой. Това са резултатите от миналия кръг и доказателството, че Арда надигра Славия с 3-2, а пък Ботев Пловдив в матч без чак толкова важно значение за себе си спечели срещу Локомотив София с 2-1. Какво става в следващия кръг? Арда ще бъде гост на Ботев Пловдив. Това е класирането, като ще имаме дерби между Славия и Локомотив София. Този път белите с домакин. Равен брой точки между Арда и Славия. Предимство обаче за гордостта на Родопите. Естествено заради директните матчове от редовния сезон и съответно това, което стана в последните дни. Така че от тук нататък трябва да видим как ще се развият и двата двубоя, така че да се насочим към новините от първия. Матча между Славия и Локомотив София се играе изключително често през този сезон в плейофите, за купата, в редовния сезон. До момента домакина е този, който има превес в мачовете, но как ще бъде в следващия добой и всъщност какви са обстоятелствата около него, научавам от следващото видео. Финалните битки във втора група на FBET Лига ще ни покажат кой измежду Арда и Славия ще остане на седмо място и ще играе в баража за участие в Лигата на конференциите. За белите от квартал Овча купол предстои петото за сезона издание на така нареченото малко столично дерби срещу Локомотив София. Зарядът на срещата както обикновено ще е голям, но мотивацията за победа би трябвало да е на страната на домакините от Славия. След драматичната загуба в Кърджали, белите вече не държат съдбата в собствените си ръце и трябва да разчитат на помощ от Ботев Пловдив, за да имат шанс да завършат преди Арда. В същото време те нямат друга алтернатива, освен победа срещу разколебания и изглеждащ незаинтересован в края на сезона Локомотив. Ангел Славков отново няма да може да разчита на Емил Виячки, който изтърпява наказание и чиято липса бе доста осезаема в последния двубой. В мача в Кърджали белите допуснаха 3 попадения в своята врата, което им се бе случвало само веднъж до тук през сезона. Все пак в лагера на домакините вярват, че все още имат шанс за бараж и всъщност драмата те първа предстои. Аз смятам, че нищо не е приключило. Много рано се радват футболистите на Арда. Имаме още една среща. Не знам те как така сигурно, че победят в Пловдив. Също ние се бориме срещу Локомотив Пловдив, срещу Локомотив София, извинявам се, да победиме. И вече, каквото е рекал Господ, аз смятам, че когато загубиш по такъв нелеп начин матч, такива елементарни грешки, може би в един следващ момент, и ако евентуално сме ощетени наистина, може би пък след това късмета на една страна се класираме.
Темите, които вълнуват от срещния лагер, са от всякакво естество, само не и футболно. Дали Иван Василев в крайна сметка ще продължи да бъде част от управлението на Локомотив, кой ще бъде старши треньор през следващия сезон и кои футболисти ще останат в клуба? Сякаш това са важните и наболели въпроси за железничарите. Иначе тима записа една победа, едно равенство и три поражения до сега в плейофите и термина доиграване важи с пълна степен за Станислав Генчев и компания. Последните информации гласят, че именно Славия може да се окаже следващия клуб на Генчев. Все пак младия специалист ще се опита да излезе с чест от вероятно последния си мач като треньор на столичното Локо. Няма тренировка без значение и мач без значение, да не говорим за така нареченото малко столично дерби. Има си вражда между Славия и Локомотив София. Има няколко дни до мача, футболистите трябва да се възстановят, да видим на кой може да разчитаме, защото аз и в предното интервю казах, има доста футболисти, на които договорите им свършват, има неясността с тях, други пък просто ще сменят клуба си и много от тях и нямат и голямо желание да играят. Аз все пак им благодаря, че излизат в тези мачове и дават каквото могат. Явно, че някои от тях може и се пазят и пестят сили, но това е положението. Ние сме длъжни в последния мач да опитаме да направим всичко, което е по силите ни, да спечелим мача. И така във вторник вечер на стадион Александър Шаламанов ще бъде много интересно. Славия ще търси победата с пълни сили, а голяма част от погледите ще бъдат насочени и към Пловдив, където на колежа Ботев приема Арда. Интересен факт е, че белите никога не са печелили срещу Локомотив София, когато двата тима са се изправили един срещу друг в матч от последния кръг на сезона. Може ли тази тенденция да бъде нарушена и дали драматичният сезон в FBET Лига ни е приготвил още изненади? Разбираме във вторник вечер. На половина човек, на половина видеоматериал нашия колега Георги Николов с трето видео от началото на предаването, за което разбира се му благодарим. Чухте какво се случва около Славия и Локомотив София и матча, който предстои. Някои му казват малкото столично дерби. Дори Станислав Генчев го спомена. Не искам да поправям старши треньор на Локомотив София, но бих казал, че това са два големи отбора, така че малко обидно може би да ги слагаме в малко дерби, особено когато е помежду им, но това са теми, които са много странични. И всъщност много по-важното е не как казваме на този матч, а как той ще завърши и разбира се при какви обстоятелства ще започне. Тръгваме от тима на Славия, който не се справи никак добре в последните три мача с Локомотив София като гост. Само, че този път ще бъде домакин. Проблема за белите е, че те вече дадоха съдбата си в ръцете на Арда, а до някъде и на Ботев Пловдив. След малко ще видите защо. Новината от днес буквално. Дарко Тасевски спира с футбола. За съжаление, един страхотен футболист вече няма да бъде на игрището. Светослав Вуцов и Кристиан Добрев трайно контузени за белите. Емил Вячки е наказан, но пък Емил Стоев се връща в състава след наказание. Какво става в тима на Станислав Генчев? Той много ясно отчете и в видеоматериала, който чухме, че неговият тим, неговите играчи индивидуално не са особено добре мотивирани. Със сигурност Локомотив София завършва девети. Сезона за Карлос Франса приключи. Ако сте гледали червено картон срещу Ботев Пловдив, може би сте помислили, че бразилецът дори го направи нарочно. Той си знае негова си работа, както се казва. Победи два пъти и взе едно равенство от Славия този сезон Локомотив София, но както вече споменахме, и трите мача бяха на стадиона на Локомотив. А Станислав Генчев обяви, че след края на матча с белите ще каже и своето бъдеще. Локомотив София, Левски, Ботев Пловдив, нещо друго ще разберем. Но толкова около този матч, насочваме се към следващия, той също ще бъде достатъчно интересен. Арда изглеждаше тотално извън борбата за седмата позиция. Имаше момент във втория кръг от плейофите, когато Славия играва в ранния матч. Спечели го, отвори 10 точки аванс пред Арда и тогава много хора заключиха, че Горостан на Родопите няма шанс да играе в Европа или пък поне в баража. Но ето, че към момента точно този тим е фаворита да играе срещу Левски най-вероятно и срещу ЦСКА 1948. Ще проверим и това в един от най-важните мачове през сезона. Но защо Арда е големият фаворит на колежа? Има ли такова нещо? Научавам от следващото видео. Един инфарктен матч, през който преминахме, но пък за наше щастие така беше положителен като резултат, така че доволни сме. Има и такива матчове и хубавото е, че в този такъв труден момент отбора показа характер. Ами аз нямах време да, няма възможност по-скоро да им кажа нищо, защото трябваше 30 минути да изчакам след края на матча, за да мога да сляза долу съвлеканата и някои от тях така си бяха тръгнали, но това, което на следващия ден успях да им кажа е, че
наистина характера и тази непримиримост, която до последния съдийски сигнал те се опитваха и търсиха положителния резултат, това наистина много ми хареса. Още след матча с Локомотив София, там, когато победихме и след равенството на Славия с Ботев, аз казах, че всичко е в наши ръце. Ако победиме Славия и в последния кръг победиме Ботев, така ние ще достигнем до това седмо място, което ще ни даде шанс да играем за баража за евротурнирите. Какво? Трябва да очаквате един нападателен отбор на Арда, който трябва да търси победата. Не трябва да изчакваме отбора на Ботев да направи грешка, а ние трябва да сме водещи отбор, който да търси да отбележи гол. Те са опрени до стената, ако мога така да кажа, също на собствения стадион. В поредни мачове не успява да отбележат гол, но аз мисля, че така ще излязат пределно мобилизирани в последния матч. Предполагам, че ще имаме със сигурност фенове на стадиона, така да се покажат пред тях и да загатнат евентуално за новото първенство, по какъв начин ще изглежда Ботев. Това обаче, което искам да подобрим, е постоянството. Не искам да има някакво катушене, 2-3 мача добри игри, после 2-3 мача да не успяваме да показваме играта, която искам, ако може отбора да има едно постоянство, което показваме в последните мачове. Да, може би някой ще каже, че тези мачове, някои отбори не са на 100%, без значение. Когато не подходиш сериозно към дадена среща, винаги можеш да имаш проблеми. И имаме си наши си проблеми, които така се надявам през краткото време, което ще имаме за подготовка за новия сезон, така да успеем да ги изчистим тези неща. Ще направим всичко възможно, да зарадваме нашите фенове, а разбира се, всеки един от футболистите така да усети това чувство да играе в Европа. Специални поздравления към автора и на това видео. Разбира се, става въпрос за Георги Николов, за този кадър, който показаха на Александър Тунчев. Кадъра, който беше след попадението за 3-2, когато хора от щаба, може би, на Арда или от клуба, от ръководството, отидоха да поздравят Тунчев. Той каза, не се радваме още. Матчът не е свършил, а Арда в крайна сметка го спечели, така че ако победи и на колежа, не е зависим по никакъв начин от Славия и Локомотив София. Започваме обаче от новините от Ботев Пловдив. Защо преди малко споменахме, че Арда е големия фаворит за спечелването на двубоя от гледна точка на играчите, които ще бъдат на терена, защото Стефан Стоянов призна, че отбора ще заложи на голям брой юноши срещу Арда. Нещо, което в случая е типично, когато говорим за последен кръг домакинство. В Ботев Пловдив се случиха достатъчно интересни неща и вярвам, дори феновете на канарчата ще се радват да видят на полето млади българи, които да бранат емблемата на Ботев Пловдив и кой знае да донесат и успеха на колежа. Виктор Генев е наказан за този двубой при Стефан Стоянов без загуба за канарчетата. 2 мача, 4 точки. Достатъчно добро представяне и за него, но той сподели, че едва ли ще бъде треньор през следващия сезон. Колегите ме подкамват да отидем и към новините, свързани с Арда. Победа ще гарантира бараша за Лигата на конференциите. Сериозни премии при победа на колежа за сините, но тя ще донесе и още един матч след това срещу Левски. Александър Тунчев се връща на пекта след наказание, така че тези жестове не празнуваме, няма да ги има конкретно от трибуните. А пък кой знае дали Арда и Александър Тунчев няма да работят заедно и през следващия сезон. Ние ще работим след кратка рекламна пауза към топ 6, защото там битката за титлата е в разгара си. Завръщаме се в предаването, където очакваме да видим и това, което ще се случи евентуално в битката за титлата, в битката за третото място и разбира се как Черноморе и Локомотив Пловдив ще бранат своите позиции чисто на терена в следващите мачове. Насочваме се директно към това, което предстои. Става въпрос за 7 юни, сряда, когато ще бъдат изиграни трите мача, а те са ЦСКА 1948 срещу Локомотив Пловдив, Черноморе срещу Лудогорец на Тича и Левск срещу ЦСКА, разбира се, националния стадион. Това са резултатите от миналия кръг и ще видим как те се отразиха на класирането, защото поредния обрат се случи там и след изпуснатата дуспа на Иван Торицов, Лудогорец е на върха с една точка пред ЦСКА, далеч пред останалите претенденти, но ЦСКА 1948 дори последствено равенство срещу Локомотив Пловдив ще вземе бронзовите медали и така ще гледаме Левски срещу Арда или Славия в баража за Европа. Толкова обаче около подреждането, време се насочим и към първия матч.
Може би сте гледали доста обширното ни финално студио за сезона в втора лига, в което видяхме и кадри от момента, в който дублиращия тим на ЦСКА 1948 грабна титлата във втора лига. Отбора, който обаче е в елита, се справя доста добре в последните два кръга и сериозно се намеси в битката за титлата. 2-2 срещу Лудогорец в Бистрица и после 1-1 срещу ЦСКА на армията. Така че работата на Атанас Рибарски до момента е оценявана високо, но какво споделя той преди последния матч на неговия тим за сезона? Ивайло Чочев и стрел! 2-2! Една минута добавено време, след малко ще бъде показано 1-1! Макар и отдавна загубил шансове да остане в битката за титлата, на ЦСКА 1948 се падна възможността да повлияе пряко върху преследването между първия и втория в класирането. Срещайки последователно Лудогорец и ЦСКА, броени дни след като тима бе поет от новия си наставник след загубата в финала в турнира за купата на страната, именно от разградчани. Противно на някои очаквания, доказвайки обаче, че играе само за себе си, ЦСКА 1948 спря последователно и двата тима. След равенства, постигнати в Бистрица и Борисовата градина, второто до голяма степен оставяйки привкуса на успех, имайки предвид обстоятелствата в края на срещата. Дойдохме с ясната представа и амбиция да преследваме наши цели до края, клоняме трите точки и разбира се, което матча покаже, за съжаление, доста кадрови проблеми имахме и по време на матча, и преди матча, и така момчета ми се справиха по най-добрия начин. А тези първи 30 минути искаме да станат като модел на поведение на целия отбор, без значение на кой терен играем, срещу кой противник. Мисля, че гола така ни смути и допуснахме няколко непредизвикани грешки в нашата половина. Това ми трябва да става. Надявам се с такива мачове като този да пробие малко повече увереност това, което правим и да ни даде малко голяма така, подбър резултат и разбира се да печелим максимум брой точки. Цялата линия защита, не знам дали въобще е играла в такъв формат, със сигурност не е. Генали на вратата също. Познайки тези момчета, аз бях сигурен, че ще се представят на ниво, че няма да се предадат до края, но трябваше да променя абсолютно си цялата ни настройка за мача с оглед на тези промени, които трябваше да направим и с двамата крайни защитници. Кой обаче? Лудогорец или ЦСКА затрудни повече ЦСКА 1948 в последните дни и на къде е по-вероятно да поеме шампионската титла в ФБет Лига? И двата отбора ни така затрудниха, но мисля, че нашето лице може да бъде доста по-добро от това, което видяхме в двата мача. Със сигурност сме отбор, който ще и може да се надиграва с тези два отбора. И се радвам, че показахме, че играем фейрплей за пореден път. Въпреки всичките тези коментари, радвам се, че момчетата повярваха в себе си, повярваха в времето, малкото време, в което имахме заедно, да поработим, прекараме някои идеи, които днеска може би даха частичен резултат, както е в мача с Разград, но не мога да се поставя двата отбора. Кой мач е бил по-добър? Не ме интересува, не гледам въобще кой ще стане шампион и въобще тази битка между двата отбора ни касае само единствено нашата цел да се вземем бронзовите медали. На хоризонта за червените се задава последната шампионатна битка, в която в случай, че не загуби, тима на Атанас Рибарски ще се окичи с бронза, печелейки евроквота, до която ще стигне без да е принуден да минава през рулетката на баража, който пък ще остане за четвъртия към момента Левски. За да се случи всичко това, дори не е задължително вече дългата серия от 7 мача без успех за ЦСКА 1948 да бъде прекъсвана, а само единствено Локомотив Пловдив да не спечели в Бистрица. Нещо, което смърфовете така и не направиха в нито една от последните си 5 срещи срещу този опонент, цели 4 от които спечелени от червените. Имаме твърде малко време, имаме проблеми, които трябва да решим в оставащите няколко дни. Близко сме, разбира се, до третото място. Единствената ни цел е да преследваме бронзовите медали. И не ни интересува въобще битката на върха. Казвам го и миналия път, казвам го и сега. Надявам се за тези няколко дни, които имаме сега, да можем да се оправим и максимално, да излезем в максимално окомплектован състав. И разбира се да прекъснем тази лоша серия. Да, 7 мача, за съжаление, но въпреки това пък мисля, че в топ 6 не сме загубили все още матч.
Може би най-важното изречение на колегата Ясен Дянов от неговия материал е, че ЦСКА 1948 просто трябва да избегне поражението от Локомотив Пловдив и ще вземе бронзовите медали. Страхотно постижение за състава, който дълго време беше фаворит за третата позиция. В един момент Левски много се доближи, като дори повечето анализатори казваха, че сините ще бъдат трети, но в крайна сметка за момента изглежда, че Атанас Рибарски ще постигне тази цел, защото пред Локомотив Пловдив също има много проблеми, но такива има и за домакините. А какви са те? Защото контузените футболисти са много-много на брой. Информацията, която имаме за Даниел Наумов, е свързана с това, че той вече е в добро физическо здраве, след като се контузи срещу Лудогорец, но Райан Бидунга, Евгений Сердюк и Джонатан с травмите няма да играят повече през този сезон. Не знаем точно състоянието на Сид Клей и на Стив Фуртадо, защото те напуснаха матча на армията с контузии, като и двамата са титуляри в ролята съответно на левия и на десния бек, така че ще видим как евентуално те ще бъдат заместени. Дали от Александър Александров и Риан Дъсков ще видим в сряда, или той е наказан за матча, а равенство ще гарантира бронзовите медали на домакините. Какво става при гостите, които най-накрая спечелиха в миналия кръг? Те дори нямаха вкаран гол в плейофите, но вече имат и победа, тази срещу Черно море. Тодор Павлов с травма, нямат победа в 5 поредни матча с ЦСКА 1948. Александър Томаш каза, може би ще дадем повече игрово време на младите момчета и може би това изречение показва защо ЦСКА 1948 е фаворит за третата позиция. Толкова обаче около битката за бронзовите медали, за момента се пренасяме към битката за титлата. Ако попитате някой, който следи изкъсо българския футбол, кое е най-интересно съперничество през настоящия сезон, един от възможните отговори е Черно море срещу Лудогорец. Невероятни матчове демонстрираха двата отбора помежду си. Във всеки един от тях се разписаха и двата отбора, но в крайна сметка Лудогорец беше големия победител, защото взе 6 точки от редовната фаза в шампионата, а после продължи и към финала за купата на страната, финал, който Лудогорец спечели. Какво обаче ни крие това съперничество и в последния матч, който ще бъде изигран на Тича, начало от следващото видео. Лудогорец срещу Черно море. Последния кръг от първенството. В решаващ двубой за титлата. Не, това не е краят на сезон 2018-19. Това ще бъде завършекът на сезон 2022-23. Този път обаче срещата ще е край морето на стадион Тича. А 4 дни преди мача Лудогорец се възползва от грешната стъпка на доскорошния лидер ЦСКА и обърна Левски до 3-2, за да си осигури превъзходна изходна позиция. Но в лагера на разградчани са наясно, че ги очаква много тежко изпитание. Въпреки че моряците на Илян Илиев не могат да подобрят класирането си. Чакане е изключително тежък матч, отбора на Черно море. Добри футболисти, добър треньор, добър колектив. Така че още от утре започваме да говориме и на чужденците, че ни чаква изключително тежък матч в сряда. Сега държиме съдбата в наши ръце и всичко се зависи от нас. Ние трябва да се възстановим по най-добрия начин и да изиграем едни 90 минути в Варна срещу един изключително така боеспособен отбор, който на домакински терен е доста корав. Черно море спечели половината от 16-те си матча на Тича, като в голяма част от тях доминираше освен в резултата и в играта. Не само заради домакинската форма на моряците, но и заради етапа от първенството. Думата напрежение присъстваше в изказванията на разградчани. Който се подаде на напрежение, той ще загуби титлата, според мен. Това е цялата истина, така че не трябва да има напрежение в нас. Ние знаем какви футболисти сме, знаем какво можем. Ивайло Петев също отчете факта, че срещу Левски неговите футболисти са били повлияни от значението на евентуалната победа, което води и до съответните пропуски, особено в защита. Важността на трите точки, като че ли малко днес е повече стрес в нас. След като отбелязахме гол, необяснимо за мен, се дръпнахме по-дълбоко в нашата половина. Получихме един много, много хубав гол, след едно брилянтно центриране, което е за пореден път, ще кажа, че с една атака или с две ние допуснахме гол. Това ни е така стара слабост и ние трябва да работим доста усърдно това нещо да не се повтаря. И докато в Лудогорец ще трябва да се опазят от напрежението, той Илян Илиев ще иска от своите футболисти повече смелост, която евентуално да ги изведе и до единствения им успех в топ 6. Със сигурност
така ще стане интересен матч, особено ако има залог за титлата, и не само. Така че, но хора, които днес да се играе с страх, много трудно ще стане. Ако трябва да потърсим предпоставки за зрелищен матч в досегашните срещи между двата отбора през сезона, то ситуацията изглежда обещаващо. Само преди няколко седмици тимовете изиграха вълнуващ полуфинал в две действия, решен след изпълнението на ДУСПИ. А за първенството двубоите бяха също толкова любопитни, като и двата завършиха с победа 3-2 за Лудогорец. А след последната среща през март, напрежението между двата лагера се покачи неимоверно. Ще намери ли драмата в първенството своя апогей край морето? Отговорът на този въпрос ще научим в сряда вечер в ефира на Диема Спорт 2. И Георги Славчев напомни за събитите, които се случиха между двата отбора до момента през сезона. Само си представете, ако се повтори сценария от матча между двата тима в Разград, когато Черноморе два пъти повеждаше, накрая Кирил Десподов вкара победен гол в добавеното време. Ако това е начина, по който ще се печели титлата от Лудогорец или от ЦСКА, наистина ще е сезон, който ще се запомни дълго, макар че вече сякаш това изглежда като факт. Какви са фактите в Черноморе и в Лудогорец преди матча, който предстои между двата отбора? Черноморе позапази част от своите играчи за двубоя, който предстои срещу разградчани, но те ще се завърнат в групата. Става въпрос за Александър Василев, Владко Друбаров, Иван Дюгеров, Алекс Фернандес и Васил Панайотов, които ще бъдат отново в групата, за да постигне Черноморе първата си победа в плейофите. ЦСКА 1948 също не е печелил в плейофите, но пък отбора няма и загуба, т.е. всичките двубои завършиха нарадо. Николай Златев и Мишел Алвес са здравни, а Илян Илиев, когато вече чухте, каза, ще е интересен матч. Надяваме се и вярваме, че ще бъде такъв. Какво се случва в Лудогорец? Там има много дълъг списък с трайно контузени, няма смисъл сякаш всеки път да го напомняме. Орлите допуснаха 6 гола в последните 3 кръга. И ако тази тенденция се запази и натича, ще стане наистина много, много интересно. Без чиста мрежа в 4 мача с Черноморе, всичките през този сезон, така че Лудогорец наистина трябва да се подобри в отбрана. Тек Петей се завръща след наказание. Може ли той отново да бъде ляв бек? Това ще разберем в сряда, а Ивал Петев каза: сега всичко зависи от нас. Всичко обаче зависеше от ЦСКА, но червените изпуснаха инерцията, а в следващия матч играят срещу Левски. Изминаха доста часове от матча между ЦСКА и ЦСКА 1948 на армията, но все още хората говорят за тази среща, за това, което се случи в последните минути и за драмата, която съпътстваше матча на стадион Българска армия. Драма обаче ще има и в последния кръг, защото червените на Саша Илич играят срещу Левски. Време за поредния матч с огромен заряд, а преди него ще чуем Тобиас Хайнца. Толкова пъти, толкова уверено и толкова хладнокръвно, че да си помислиш къде за Бога е цялото това напрежение, с което толкова често се асоциира футбола по нашите ширини. В ключов момент, когато залога е огромен, такъв какъвто бе в събота вечер в 102-та минута, най-логичното нещо е да се
да показва страх или може би по-скоро напрежение в решаващите моменти. Иначе колкото до пропуска на Иван Торицов, за когото Ясен Дянов говори доста обширно в видеоматериала, самият Торицов днес в социалните медии благодари за огромната подкрепа, която е получил. От една страна казваме това, от друга, може би ако е нямаше тази дуспа, ако матчът беше завършил един на един без нея, тогава всички щяха да говорят вместо за Торицов, за това спасяване, което Густаво Босато не направи срещу Педриньо. И всъщност матчът можеше да отиде при 1-0 на почивката, това беше на няколко секунди и едно спасяване от Босато, но ето, че това не се случи и сега. Инерцията е за Лудогорец, разбира се, акцент и върху Левски, и върху това, което сините сториха в Разград, където до голяма степен загубиха битката за третото място, но все още се надяват, че ще победят ЦСКА и Локомотив Пловдив ще спечели в Бистрица, за да могат сините да приключат сезона срещу ЦСКА, а не срещу Арда или Славия. Новините около двата лагера, както винаги с Левски и ЦСКА, те са в изобилие. Няма абсолютно никакъв шанс да ги поберем в 4 реда, но пък ще се опитаме да синтезираме най-важните от тях. Какво става при Левски? Сините допуснаха първа загуба от Лудогорец от началото на шампионата, но пък записа победа и нулево равенство срещу ЦСКА в хода на редовния сезон. Цунами и Велин Попов застрашени от наказание за евентуалния евробараж, така че ще видим ще бъдат ли използвани, ще бъдат ли на терена или ще бъдат пазени за матч с Славия или Арда, защото това категорично може да бъде проблем, ако те загубят игрова практика, пропускайки последните два матча. Първи снимачен ден на нов филм, посветен на Георгия Спарухов, колкото до Цунами Попов ще видим как ще бъде действено и с хора като Кенен Вандеркап, като Асон Кусумбърг, като Уелтън, като Роналдо, които получиха по-малко минути в Разград. Какво става при ЦСКА? Там големия проблем може би Юрген Матай, защото той е напуснат с контузия матча на армията, но пък ЦСКА ще разчита на помощта и от Черно море. Едва ли ще видим Брадли Денор скоро в игра за червените, не само този сезон, а изобщо и през годината. Бран Морено също е с контузия, но той все още има шанс да играе срещу Левски. Без гол в 5 матча срещу сините за червените, така че при всички положения и от това, което видяхме в последния час, ще бъде един невероятен кръг и се надяваме той да започне час по-скоро. Този час е утре в 18 часа по Диема Спорт, когато започва коментарното ни студио преди битката за оцеляване, за да разберем кой ще играе на брасващото против Слоге. Толкова от преди кръга за днес, толкова от нас за днес. Благодарности на целия екип и разбира се най-вече на колегата Георги Ников. Ще се видим с вас много скоро.